Здравейте! Това е първото ми видео от серия видеа, които ще заснемам, в които ще разясня какво точно ви трябва, ако искате да станете фотограф. Разбира се, в YouTube, в TikTok, в Instagram, дори в много различни социални платформи има страшно много информация за тези неща. Но за съжаление, там са хора, които започват да ви обясняват как на вас ви трябва този обектив, как ви трябва това тяло, как ви трябва това осветление, как ви трябва тази светкавица. Всичкото това, което те предлагат и те ви показват, всъщност са доста скъпи неща. Много често тези хора, те са спонсорирани от най-различни брандове, за да могат да правят ревюта на техните продукти и да ги препоръчат. Аз не съм спонсориран от никого, правя го напълно безплатно, без абсолютно каквото и да било обвързване. Затова реклами няма да има. В тази серия от клипчета, които ще качвам, за напред ще се опитам да разясня точно какво представлява тялото за този фотоапарат, различните видове сензори, различните тела с какво могат да ви помогнат, какви са плюсовете, какви са минусите и разбира се, дали това нещо ще бъде съобразено с вашия бюджет, като това вече ще си го прецените вие самите. В по-нататъчен етап ще разнищиме и обективите. Какви видове обективи има, за какво служат и кой обектив би бил най-добър за вас, което въз основа на тази информация естествено ще си прецените вие. Ще продължим нататък с осветление, с светкавици, с едит и с всякакви такива неща, които да могат да завършат едно клипче или една снимка, за да стане един финален продукт. Същевременно много често ще споменавам най-различни така наречени правила, в които много често ще срещате в групите, в които хората искат да се придържат. Правилото на трите. Как да бъде позиционирано. Откъде може да се отрязва едно тяло, откъде не може да се отрязва. Как да бъде фреймната един кадър. Дали да бъде твърде осветено или недоосветено. От сега искам да кажа. Това са неща, които минават през вас. Фотографията, видеографията. Това е творчество. Това е нещо, което вие искате да покажете минало чрез вашата призма. Там правила няма. Не забравяйте. Един човек ги е написал тези неща и ги е открил посредством как? Като е експериментирал. По този начин и вие, като експериментирате, ще намерите какво работи най-добре за вас, кое за вас прави най-добрата снимка, която вие искате да изразите. В крайна сметка, това, което вие показвате, това е вашата визия, това е вашата идея. Затова не се придържайте към тези правила. Чао за сега и до следващия клип.